Добре. Два модела. Размерите са 65, 25. Тук най-дългата е почти 30. Широчината е 7. Другата е 7. И малката е 5,5. Отзаде са захванати с по едно винче. Тук отдолу също. Може да си го разглобите, може да си ги местите. Ако искате, може да си ги фиксирате. Може да се разменят местата с едно кръстата отверка. Добре. Значи казахме по-късичката 65. Тази 82 с поставчицата. 45. 34,5, 26. По същия начин ги закривите. Може да си ги обърнете наобратно, може да им смените места. Пак е с 3 винта и пак отдолу така. Загладени са, подготвени са за боядисване по ваш избор. Може да си ги боядисате в бяло или в някакъв друг цвят, или да ги лакирате просто. Тук е 8. Тук е 7, тук е 5. Намираме се в малка семейна работилница и това са нашите визит за декори и декорации за вашето фотостудио, детска градина или кът за снимки. Ето колко са високи. Ето така. 82.